Здравейте! Днес ще плетем нова ластична плетка. Много е стегната и същевременно разтеглива. Има 6 бримки и 2 реда. Да започваме. Първият ред е от опаковата страна. Сваляме крайната бримка. 2 лицеви. Следващите две ще изплетем опаково, като ги кръстосаме. Първо изплетаме втората опаково. Намятаме първата. Отново. Втората опаково намятаме първата. Две лицеви. Първо втората намятаме. След това първата. И още веднъж. Втората намятаме първата. И така до края на реда. Втори и последен ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и плетем. Две опаки. Още една опака. Три. Две бримки изплитаме от назад, задната стена лицево. Опакова. Две лицево. Две опакови. Още една. Две лицево. Опаково. Две лицево. Две опакови. И така до края на реда. В заключение, препоръчвам тази плетка за женска жилетка, пуловер, също и за шапка, снуд. Идеална е и за биета, за мохерни изделия, даже за кълъвки за възглавници или нещо друго за домашния декор. Това е универсален здрав ластик. Препоръчвам ви го горещо. Бъдете здрави, пожелавам ви успешно плетене и спокойна есен. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!